зрители и почитатели на YouTube. Аз съм RPG The Last One и както виждате днес се намираме в гората. Така днес трябва да намерим Крис БГ и ще оцеляваме, но да видим. Тук намерих ето това. Така, сега той прави къща, но не знам точно къде е. Затова ще тръгнем да го търсим, може би на тук. Но по-натам той каза, че трябва да съм направо. На юга. Така. Да видим. Така, след дълго търсене, ето че намерихме вече Крис БГ. Здрасти. Виж какво намерих, помежду другото. Така, сега ще ви покажем комплекта ни за оцеляване. Така, имаме този телефон, който е без сигнал. Т.е. с пълна батерия. Няма сигнал. Така, Крис БГ прави някакви работи. Имаме салфетки и нищо друго, и тази чанта. Така, добре, дайте сега се пробвам някакси да му помогна за къщата. Така, тук Крис БГ прави нашата къща. Сега там има нещо разбито, но в тази гора отдавна няма нищо и никой. Така, сега аз ще ходя нагоре да намеря някакви полезни предмети. Крис, ето пръчки, ох! Така, ти ги използвай. И ето този доста полезен прът. Човек едвам го влача това. На една ръка. Това ще свърши ли работа? Ето тук по това го служи така. Добре. Имаме шише, което мисля, че няма да ни трябва. Те дървета са доста стари. О, виждам нещо. Човек! Тук има лагер! Има лагер, ела! Има и неща. Ето. Ами тези неща ще трябва за нашия лагер. Да. Така, доста уютно. Доста уютно лагерче. Са си направили циганите ли. Ето го лагерът, който са направили. What the fuck? Да, да. Така, Крис БГ тръгва надолу, вече не знам къде е. Ето го бе. Нагоре има още път, но ние сега не ни трябва нагоре да ходим. Там виждам доста дъски, доста принадлежности, но това все пак ни е първият ден. И ще е по-добре да имам дистанция до някое дърво. Но в момента тези са доста високи, нямат клони. Ау! Кое? Ама къде е? Вдясно ли? Един вагон, нали? Ама там не е. Защото ще има змии. Така. Да видим. Добре. Добре, ще ставим след малко. Така, Криска довлачи нещата. Сега трябва да се оправи малко. Добре. Аз там ще правя. Каквото мога. Така. Здрасти. Тук какво си първо това? Едно шише? Да, то е да букук. Това ни е да отвори. Аз ще направя сигнал хората да не видят. Ето така, може би. Това ни е една отпред.
Извинете, че беше паднала камерата, просто аз съм я подпрял по възможно най-тъпия начин. Като минаш покрай камерата, не я бути, моля ти са, че едвам съм я нагасил. Може би, ако я регулираме, имаме една като стойчица тук, но обаче тя няма да свърши работа. Това. А къде ни е пръчката, която сигнализирам? Ето има изстрел. Ето и тая става. Така, чакай, тук са си направили лагер. Добре, това ти ли си го правя? Не, не е тая земи, е тая, че е по-дълга там. Не, бе, аз ще направя тук една като стена, да не влиза газ. Това е много изкорена. Мина ли ти куприят? Да. Окей. Не, това не може да се изкорени. Хванала се за дъмна, но? Тук... Ето, сол тук е моя. Добре, общо. Кофата всичко си хвърлил. Тая бутилка ще ни трябва ли? Аз оставам тук чалтата. Бутилката ще ни трябва ли? Оставя тук по-късно нещо ще направя. Аз ще я да пикам, ти снимай нещо тук. Някакви кадри. И можете да окадаме. Не. Не е ли добре? Изгубени в гората. Аз съм алергичен, хора. Към какво бе? Към цъфтящи растения. Хора, явно някой тук като нас е оцелявал. Аз миналата година се пробвах, но не снимах. Така... Ами това е като първи ден. Тук си майсторихме. Ще има и други оцелявания. Днес ще направим втори епизод оцеляване. Това е от нас. Благодаря ви и до следващия път. Чао!